Българио. Растеш, но не старееш. Чувам те, така красиво пееш, а песента се носи из Балкана. Не ме гони, аз искам да остана. Майчице, безмълвна ми родино, красива си и по-красива ставаш. Напухстани, не дей да се предаваш. Аз съм тук, сега на колене съм. Майчице, повярвай ми, до теб съм. Върни си вярата в светлината. Знаеш как разлиства се гората. Камбанен звън в черквата канти. Промяната в България си ти.